Днеска ще играем на Roblox. Да, абонирайте се за канала. Сега съжалявам, но ще трябва да махнете всичките бъркоти, за да мога тук да гледаме и да съм тук развит малко. Седна. И ще играем Roblox, както споменах. Почвам от начало, защото не съм от компютър. Да може да ми стоиш. Така. И секунда. И продължаваме, хора. Ще седиме. Упс. Така. Първи ми ден. 50. Не, първи ми ден с една туалетна. Бързо ще свърши. Така, тук малко ще се купя туалетни след това. Само да събера 3. Аз нямам пари. Но нищо. Чекара. Брат, намали малко, че се чува тук на запис. Добари. Добари. Това са звук. Чакайте секунда, хора. Бата, аз си махам всичко да си подеда. Да си чистам коша да си го махам. И си ги подеждам всичките неща от начало. Така. Секунда само. Секунда. И вече трябва да ме чуете. Ще сложим още едни туалетни. Ще попсам от 2 туалетни. Тук едната. Това сме хора. Ще видим Крис. Крис, я кажи здравей на хората. Здравейте. Добре. Чакайте сега. Чакайте да видим Крис колко добре се развива. Крис, къде си? Не знам. Това е туалетните, бат. Аз не ги виждам. Да си правиш туалетните. Това аз ли съм? Ти колко туалетни имаш? На 50 химитки съм искал. Аз не мога да видя. Един пълен с мив. Видях то. Що имаш толкова много варили? Що имаш толкова много варили? Ще ти изчиста малко. Не. Това виж как тялото ти наложи.
А как да се изхода до туалетна? Аз не мога. А как да ги подам това? Не знам. Аз ги Хора, сега ще умра, защото... Мат, как да ги подам? Не ти казах. А? Ти не чуш? Така. Мат, само да казвам, че имам 300. Виж колко имам. Повече от те. Диаманти. Ама аз на компютъра, знаеш колко имам? 700. Аз имам 10. Почвах от начало, бе. Поне къде до кой да ми слага? Къси се. Това с коя, бе? Фана моя, бе. Пак кажеш, че фана моя. Че ме вика къс. Не отговаряй. То ще се обади сега силно. Така хора. Продължаваме се към туалетните. За малко се разходим. Имаме да си купим помощници. Чистачи си купим. Натискаме да не да... Какво ще купим, да съжалявам. Така. Тъкмо чистач ми трябваше. Не, Петю. Сега си наемам. Бата си получи пари. Отцепай са новия ти, не. Не, бат, като влизам, че виждам дедо кода, кога влизам в тия. Като да се оправим. Yes. Пуши една ми. Гледа, нали сложих чистач? Брат, те знаеш как ми чупат туалетните? Братка, знаеш как ми чупат туалетните? Аз имам само 3 на присметка. И така, хора, ще изчакаме да съберем пари. В това време може да купа още една туалетна. Така. 3 имам. Не съм видял. Едната е тук. Тук може тук да се сложи една. Тук ми разложиха туалетните, чакайте. Една отвънка туалетна ще сложи. Не, така беше добре. Така става, май. Да. Не става. Аз това му махна. Съжалявам. Една мивка имам. Ще сложим тук. Това е един монтьор да му сложа. Вместо чистача ще се чиста. Сега монтьор. Един мога да наема, това го махам и наема. Механика да си оправя.
Това беше от нас. Брат, кажи чао. Ние с Криси продължиме. Чао.